милионери. Не, ето то се по-богат, Shadow, сянката. А обаче най-бедният е Сипермен. Едно, две, три, значи... О! Някой се присъедини. Едвард. Но... О! О! Дали ще стигнем? Хора, дали ще стигнем или ще се усърдим? Ако се посмява да стане нощ и това колко още има? Още няколко, чакай малко. Не, чакай. Нямам време за това. Не. Кой ще стигнем вече? Аз ще си гледам. Готово, аз просто мъничко писах. Просто мъничко писах. Доста време. Поне един век ще ме отнеме до там. Не, няколко минути. Ако ми свърши горивото, няколко векове, защото ще бъда хипер бабен. Така че няма да е интересно, когато съм бабен. Горкото ми го... Още ли? Още малко. Така че дано да не се блъснем скоро, защото това ще бъде екшън. Вижте, горкият ми герой, погледнете колко е жалък. Той не вижда нищо, погледнете. Виждате ли нещо? Нищо, погледнете. Какво се случва тук? Аз нищо не виждам. Това е, не знам, но погледне как изглежда реално. Малко тъкто. Пристигнахме ли вече? Още малко! Добре, че си промених решението. Обаче, когато ми дават пари, доста... Добре, че си смених решението, ще кажа, ама когато ми дадат малко... Нищо. Няма да... Аз ще кажа, че повече няма да се повтори, защото ако ми дадат само, например, 1000, ще ми се пръсне главата, защото нямам думички. Ако ми дадеш само едно, не вярвам.
Хайде, това е Норфолк! Но не е пристанището. Ще пътуваме дебелите пайдушки. Тиква! То вече мина Хелоуин. Май минахме. Не! Ах, как се боля. Горкички. Горкички ми кораб. Вижте колко е красиво. Еверест. Ето го пристанището. На ляво. Да, наляво пристанището. Чакай, не е толкова наляво, защото ще се отрепнем като муха без глава. 7. Някои са по-богати от мен, за съжаление. Защо намалих на 7? Трябва още маничко. Около 50. Не! Така ставам. Не, малко повече. 61. Да, става. Не. 73. Да. Дебели пълничушки. Айде вече още няколко сантиметра и стоп! Спираме перките. Тази игра е хипер красива като Хелоуин. Той вече наближава зимата, не Хелоуин. Хелоуин вече мина. Не знам защо. Така, приятели, трябва... Ето моите въглища, ако не виждате, ето. Те са пълни. Чакай малко. Прекрасно. После... Ако обичате, колко ще ми дадете? Аз забравих да дам. Ужас. Трябва да се Да. Рок. Въглището още не са подадени. Рокинг шип. Сега ще дадем тези... Ще ми дадат 12. Доста миличко. Какво ли да правя? Да.
Къде е ли да отиваме? Хайде, в Нюпорт. Мисля, че това за сега е една гигантска тарантула. Малко по-спокойно. Доста рязко отидох аз. Отидох в най-трудната посока. Колкото е по-трудно, толкова е по-интересно. Зато я казвам, че е трудно, защото погледнете. Дон. Разбрахте ли? Нищо, колкото е по-трудно, толкова е по-лесно. И толкова е по-опасно. Не знаех, че ще има повече, а помисля. Чакай, то показва къде има. Помислих, че има изход, така отиваше. Там и така. Ама не тази помия. Така, значи започваме и там само да не се блъснем като Титаник. Някои хора не знаят Титаник. Може да напишете в търсене и гледайте. Ако искате. Това беше доста лесно. Ама в Антарктика си унищожих животите преди малко. Това острови ли са? Чакайте са. Там доста бързо. Айде, отиваме в Нюпорт. Поред мен е там. Не, Нюпорт е и там, нали? Да, е там. Доста души. Прекрасно. Нищо не стана. Аз отивам на запада ли? Аз отивам на запад ли? Малко по-спокойно, корче мой. Няма да отиваш на запад, а ще отиваш на север. Където е Нюпорт. Да, точно така. На север. Това ли е Нюпорт? Да, това е Нюпорт. Ето това. Това. Ето тук. Не, ето тук.